И тази година стотици деца се включиха в инициативата Забавното четене. През 2016-та мотото е Чети между редовете. Идеята е децата да открият скритите послания в любимите си разкази. Затова, освен да прочетат книга, те трябва да напишат финала й. В надпреварата на 8-10 годишните най-добре се представиха Яна Стоева и Христо Бохоцки. Яна пише финала на малката кибритопродавачка. Финал е, че тя най-накрая усиновява една много добра дама и тя прави училище за сирачите и така всички са щастливи на нова година. Обичаш ли да четеш? Да, това е много хубаво. Сякаш се пренасяш в един друг из цял свят и си един от главните герои. Христо пък впечатлява журито с финала за Малкия принц. Аз се запознавам с Малкия принц и отиваме и започваме да си играем заедно и отиваме на Луната, обикаляме планетите и си играем заедно. Аз го уча как да играе на компютър, на телефон. Срещу 5 кг стара хартия пък читателите можеха да получат нова книга. Предадахме 6 кг хартия. И коя книга си избра? Гривната на кралицата търси. Пипи, тя е много интересна, защото в нея се разказва, че тя е много силна и че държи кон на верандата си. Също така се гадаме, че помагаме на природата, защото не се кътърва. Тази хартия се преработва и събраните средства подпомагат издаването на книга «Ти можеш да спасиш планетата», която книга е много важна, защото има 101 начина, идеи за децата как да опазват нашата природа. Инициативата «Стара хартия за нова книга» се провежда за четвърта поредна година.